на група млади архитекти и основно на групата около София Architectural Week, на които искам специално да благодаря за упоритостта и последователността, с която действате, за да се случи този конкурс. В началото искам да благодаря и на собствениците на тази сграда, в която ние правим представянето на конкурса, правихме и журирането, ще бъде изложбата, тъй като те предоставиха безвъзмездно на Столична община това помещение за журирането, конкурса и изложбата. Да ви кажа, че това е най-сериозният като присъствие конкурс от повече от 40 години в България. Участват 130 проекта. Лично аз бях много учуден от интереса, с който се ползва този конкурс. Участниците са от повече от 20 страни в света. Конкурсът е анонимен. Това също е прецедент при нас, тъй като самите ние от журито също ще разберем кои са победителите в този момент, когато отворим пликовете. До сега това, което направи журито, е само да определи трите проекта, които са в тройката на наградените, които ги виждате тук. Моя ляво, ваше дясно. А тези 9 проекта, които са зад гърба ми, са проектите, които влязоха в финалната 12-тица на конкурса. Журито беше международно, с сериозно участие на чужди колеги. Сега ще ви прочета членовете на журито. Председател моя милост Петър Диков, главен архитект на София, и членове архитект Елена Пактиявал, юрист Борис Милчев, главен юрист от Столична община, архитект Ана Тилова, архитект Барт Ленс от Белгия, архитект Петър Формьов, архитект Адам Хатвани от Унгария, архитект Едуардо Гутиерес от Испания, архитект Андрей Велинов и архитект Георги Кътов. Колегите от чужбина не присъстват тук, тъй като от една страна организаторите имат ограничение в бюджета на конкурса, което нас ни ограничи в финансово възможността да осигурим по-дълъг престой, и освен това са колеги, които си имат работа, заетите и отпътуват. След двудневни заседания в събота и в неделя, журито взе следните решения. Да бъдат дадени две първи награди на проекти 16 и 88 в размер на занижена първа премия от 8000 лева и да бъде дадена една втора награда на проект 007 в размер на трета премия 4000 лева. Освен това, журито има предложения към възложителя, които са да възложи доработка на двата първопремирани проекта и при окончателния избор да се събере отново журито, а има и препоръки конкретни към двата първопремирани проекта. Сега молбата ми към организаторите е да отворят, да видят пликовете. Аз ще възползвам от факта на журито, аз да ви съобщя имената на наградените. За останалите 9 проекта, които са в финала за 12, ще отворим пликовете и при съгласие на колегите ще бъдат обявени техните имена.
тъй като условията на конкурса са такива, че се обявяват официално само имената на победителите, останалите имена се обявяват само при съгласие на тях. Докато колегите търсят кликовете, искам да ви кажа, че тази практика, която сега стартираме, сигурно ще бъде продължена от Столична община. Аз представям, че самия аз бях изненадан и много впечатлен, както от броя на участниците, така и от нивото на тяхното представяне. Вие ще видите проектите. И тук, ако някой първоначално си е мислил, както ми започваме самия, аз мислих, че тъй като задачата не е голяма по обем, едва ли ще има сериозен интерес, това беше категорично опровергано от колегията по света. И второ, че някой, ако си мисли, че малката задача дава малки възможности, това също беше опровергано, защото вие сами ще уверите една такава малка задача, какъв богат набор от решения и идеи дава. Със сигурност тази практика мога да ви заявя, че ще бъде продължена при разработването на трети метър диаметър. Там са 18 станции, от които има някои, които са изключително интересни като устройствена, архитектурна и естетическа задача. И съм убеден, че с 3 метър диаметър София може да получи най-уникалните метростанции, с които да се гордее. Освен факта, че ще има, разбира се, едно добре действащо, което е важна част от градския транспорт. Ще започна първо с проекта на второ място. Това е проект 7. Мен с интерес на истината ми е много любопитно и българското участие. Какво ще бъде дали ще има и какво ще бъде в финалните проекти. Така е сериозно. За съжаление пише на китайски. Но вероятно има и на английски. Ръководител на екипа Кичу Ли. Държавата е Южна Корея, градът е Сеул. Членове на екипа написани са на ръка и са сложни имена, така че няма да рискувам да ги чета. Единия първопремиерен проект 88 е на български. Ръководител на екипа Александър Шинолов от Пловдив. Поздравление за това, че български архитект е в и обект, т.е. проект 16 е екип АТА ЛТД, име Виктор Хименес, адрес Лондон, Великобритания. Така че виждате и от
географията на конкурса, че имаме наградени проекти от края на света, като любопитното за мен е, че колектива от Лондон е с ръководителя с испанско име. Още един път искам да изкажа удовлетвореността си от това, че български архитекти в тройката, и то на едно от първите две места, което показва, че при такъв отворен, с широко участие и конкурс, българската колегия е на нивото на колегите от цял свят. Специално пред вас искам да изкажа благодарността си от участието на колегите от чужбина, двама журьори от Испания, Унгария и Белгия. Те бяха изключително полезни членове на журито, тъй като до известна степен ни предпазиха от нашата, може би, да го определя с прекалена прагматичност, тъй като българските участници в журито трябва да ви признаят, че повече гледахме реализуемост на проекта, благодарение на колегите от чужбина излязоха напред нестандартни, съвременни, оригинални проекти, които със сигурност ще са и по-скъпи. Това е въпрос, който тепърва предстои да разсъждаваме точно как ще се реализира. Това е като представяне. Очаквам вашите въпроси. Аз мисля, че при такова представяне на колегите, кой знае колко въпроси не са нужни, молбата ми специално е към визуалните медии. Дайте репортаж, снимайте, което на вас ви харесва, снимайте, разбира се, и проектите, които са първо премирани. Голямото желание на журито и на обявителите е да се покаже колко много идеи може да има за един на пръв поглед стандартен и не особено благодатен за архитектурно творческо обект. А какво накратко показва частните? Накратко показват оригинално мислене, показват технологични качества и функционални, което за една метростанция е много важно. Показват отчитането на средата, не само на личната, а и това, което ще стане в перспектива, тъй като една метростанция е изключително важен градообразуващ фактор, особено за случаи като този, където тя се изгражда в една на практика все още несъздадена градоустройствена среда. Показват добро познаване на проблематиката на самите метростанции и, разбира се, показват и отношение към това, че това трябва да се реализира, т.е. трябва да бъде в рамките на един приемлив процес. Благодаря ви за интереса. Убеден съм, че от тук нататък ще имаме повече такива събития, в които нашите граждани могат да видят колко много идеи и колко много красота може да се създаде от архитектите. Благодаря. Thank you.